Израелската армия обеща да отвърне на масираната и безпрецедентна атака на Иран. Това стана ясно след две заседания на израелския военен кабинет в рамките на 24 часа. Решението за отговор на иранското нападение от нощта срещу събота е взето въпреки призивите на много партньорски страни да се избегне разрастване на конфронтацията в Близкия изток. Тел-Авив е обмислил няколко възможни отговора на атаката, като според израелски медии се търси такъв, който да е болезнен за Иран, без да предизвика регионална война. Някои от вариантите могат да бъдат приложени незабавно. Искам да благодаря на всички наши международни партньори, които се противопоставиха на агресията на Иран. Нападението на Иран създаде нови възможности за сътрудничество в Близкия изток. Ние внимателно оценяваме ситуацията. Оставаме в най-висока степен на готовност. Иран ще понесе последствията от своите действия. Ние ще изберем съответния отговор. А междувременно външните министри от Европейския съюз заседават извънредно след атаката на Иран срещу Израел. Очаква се първите дипломати да обсъдят и налагането на нови санкции срещу Техеран. Включваме сега Момче Уинджов, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Момче, здравей! Добро утро! Какво можеш да ни разкажеш? Очакванията ги обявих. Какви са нови санкции срещу Техеран? Да влезем в детайли обаче. Случая, първо да кажа, че случая е толкова спешен, че външните министри ще заседават по видеовръзка. Те няма да имат време да дойдат до тук в Брюксел. Нали, случва се това. По времето на пандемията така заседаваха, сега отново, заради извънредния случай. Това, което иска Европейския съюз, е да се избегне нова ескалация и да не се стигне до ответни действия на Иран. Обаче коментарите са, че нали, същото призовава и Байден, но коментарите са, че след като Нетаняху не слуша Байден, няма да послуша и Европейския съюз. И е възможно да има ответни военни действия, както казахте. Още повече, новото при тази атака е, че за първи път Иран лично атакува Израел. До сега е действал чрез свои подставени лица или проксите, както ги наричат. Най-вече чрез Хизбула. Знаете, това е една проиранска шиитска групировка, която извършва терористични атаки постоянно. Иран подкрепя и Хамас, въпреки че те не са шиити, обаче са врагове за Израел, защото врагът на мой враг е и мой приятел. Това, което искат външните, това, което ще обсъждат външните министри, е втвърдяване на налагане на по-сурови санкции срещу Иран. Освен на по-строги санкции за производството на дронове, санкциите да засегнат и ракетите. Тъй като Иран произвежда и ракети и трябва да бъде ударено и производството, иранското производство, не само за собствени цели, но и за Близкия изток. Как става тази работа, извинявай за израза? Как на практика ще се натисне Иран да спре с това производство? Никой не знае това, защото до сега това не е дало абсолютно никакъв резултат, защото Иран знае много добре как да заобикаля тези санкции. Иран има два много стабилни съюзника, които му помагат и на които той помага. Това са Русия и Китай. Северна Корея. Ага. И Северна Корея. Така че просто никой не знае как може да стане това. Просто трябва вече санкции в други сфери, така както на Русия биват налагани. Кои, например? Дай да разсъждаваме, да. Въпреки че няма да взимаме ние решенията, разбира се, не сме дипломати. Например, с петрола. За петрола може да бъде ударен Иран. Да бъдат наложени санкции за петрол и да не може да се внася ирански петрол. Това е нещо много сериозно, защото Иран е един от големите световни производители на петрол. Другото, какво вече, на финансовата система, както се прави с всички страни по света. Иначе с тези дронове и ракети те ще си правят каквото си искат и ще продължат да го правят. Замислих се, че всъщност тази стъпка днес на външните министри на срещата на практика ще е по-скоро някаква имиджова, като символ на среща. Не вярвам да е имиджова, все пак ще днеска няма да се вземе такова решение, но целта е да се договорят по-сурови санкции и ако може да са и в други сфери, както се говори. Да, но казваш, че на практика до момента санкциите не са работили. Трябва да има някакви по-сериозни действия. Точно така. Това ще се обсъди и
вече да бъдат наложени още едната седмица, защото утре започва Европейски съвет двудневен. Среща на европейските лидери, който е специален Европейски съвет. Той си беше определен за специален. По принцип, по план трябваше да бъде на икономическа тема, но първия ден, утре, да. Преди или след, т.е. утре вечер, те започват утре късно, чак в 7-8 часа вечерта, тукашно време, тъй като първо ще имат прием при белгийския крал. Утре ще обсъждат политическите теми. И Иран ще бъде водещ. Израел Иран ще бъде водеща политическа тема, тъй като това е най-актуалното, което става в момента. Сега важното е на Иран, защо Иран е изключително опасен, тъй като освен, че самият той е една мощна икономическа и военна сила, той също така подкрепя редица организации, които са заплаха и за Израел, и за нас. Защото нали, говорим за Хизбула, говорим за Хамас, също така за йеменските хуси. Те са също проксите на Иран, нали? Знаем, че те са шиити. Другата голяма заплаха е за Ливан, защото в Ливан има, който е съсед в Израел, откъдето действа Хизбула и Израел винаги може да атакува и често го прави. Там пък има над 1,5 милиона бежанци от Сирия, още няколко стотин хиляди палестински бежанци, които пък веднага могат да тръгнат към Европа, ако при една ескалация в Ливан. Така че нещата не са просто, не опират само просто до това, че една държава изстрелила ракети по друга. Глобалните последици са много опасни. Ливан е една от малкото демократични държави в региона, за голямо съжаление. Нека си кажем сама истината. Тези държави, които са в този регион, като цяло с малки изключения, не са бастиони на демокрацията. Нали така? В никакъв случай. Какви са реакциите в момента в Европа, момче? Със сигурност наблюдаваш от неделя насам какво се случва, какво се говори, какви са изявленията? Изявленията още в първите часове след атаката бяха, че това е недопустимо, но същевременно призовават Израел да се въздържи, защото в такива случаи Израел удря решително. Сега, нали, да, правилно, трябва да се въздържи Израел, така е, но същевременно не трябва да се забравя и друго нещо, че Израел живее обкръжен от враждебни държави. Двуцифрен брой държави по света са си поставили за цел да унищожат Израел, докато мен не ми е известно Израел да си е поставил за цел да унищожи някоя държава. Може да унищожи режим, нали, да иска да унищожи режим, но не и държава. Докато имат такива държави, които искат да унищожат Израел. А особено след атаката от ивицата Газа, която беше извършена на 7 октомври, на фона на това, че вече повече от 6 месеца продължават над 100 човека да бъдат държани за заложници, реакциите на Израел се следят под лупа и въобще възможно е всичко. Въпрос е дали Израел ще послуша Америка и Европа. Все пак аз вярвам, че ще послуша и ще бъде даден, ще има някакъв шанс да не се стигне до някакви големи кръвопролития. Провокираш ме да ти задам въпрос чисто аналитично, ако може да направиш някаква прогноза, въпреки че с прогнозите винаги съм на мнение, че журналистите не сме да правим прогнози, тъй като не сме гадатели, нямаме стъклена топка, но все пак от това, което наблюдаваме през последната една година и това периодично напрежение в Близкия изток, сега с това нападение на Иран, какво ни чака през 24-та година? Така ли ще е? Отихване на напрежението, ескалация отново на напрежението и всъщност намесата на Запада, знаем САЩ, Великобритания, Франция, те се включиха в помощ на Израел сега по време на това нападение. Доколко е рисково това? Нова война ли предстои? Вчера анализатори ни успокоиха, че няма за сега такава опасност от драсване на клечката на новата война, но... Дано да се прави. Аз не съм... Професор Чуков го заявил в нашия ефир. Цитирам. Да, но Западът действа в момента. В момента действа правилно. Подкрепя се Израел, помага му се, но не повече. Колкото за война, тя вече се води в Украина. Тя просто се увеличава. Нали, тази война се разраства, конфликтът се разраства. Всичко това е от полза на най-главната враждебна сила, която е Русия. Това е което трябва да се знае, че от всичко това печели Русия.
другите са незначителни. Дай да обясним защо обаче. Аз те разбирам какво казваш, но ми се иска да го обясним. Защото по този начин се отслабва Западът. Защото по принцип Европейския съюз не е Съединените щати и в Европейския съюз има противоречия. Никога, нали, всички държави не са единни по някой въпрос. Да, съветът на Европейския съюз взима някой път решение по определени въпроси, нали, където се изисква единодушие. Но докато се избистри това решение, винаги има спорове, винаги има дипломация, винаги има преговори, те отнемат време. И особено за Израел. Вижте, отношението към Израел и към арабския свят е доста различно. Вие знаете добре, че Франция в миналото не е била така много приятелски настроена към Израел. И това е нормално, тъй като Франция също има своя зона на специален интерес в арабския свят. Както и Великобритания, двете големи европейски сили, които са владели арабския държави от днешния арабски свят. Това са Франция и Великобритания. Германия тя не може да не бъде с Израел. Тук просто по едни исторически причини Германия не може да заеме страната на арабския свят, нали така? Италия също е владяла някои части. Вижте, противоречията в западния свят по отношение на арабските държави, въобще по отношение на Близки изток, така нататък, на арабските държави, те проличаха в България, са доста познати още от времето на процеса срещу медиците в Либия, ако си спомнете. Така е, да. Имаше едни държави, които бяха по-твърди с Либия, имаше държави определено по-приятелски настроени към Либия. Да. И сега е така. Сега продължава да е така. Освен това пък има и бизнес, който за когото най-важни са парите. Иран много добре знае как да заобикаля санкциите. Такива са коментарите. За това се говори, че ако се наложат санкции само за дронове и за ракети, те до нищо няма да зададат. Трябва по-строги вече в по-големи сектори. Благодаря ти, момче, за това включване. На финала тотално сменям темата, понеже ми е любопитно, имаш ли някаква информация за Шенген, за сухопътната граница. Кога отново този въпрос конкретно за България ще бъде позициониран? Ами не се знае. Не се знае. За сега няма Австрия. Докато Австрия не каже, може би, защото австрийците искат да видят резултатите. Нали, все пак известно време трябва да мине от резултатите на така наречения въздушно капко в Шенген, както го нарекоха някои хора от вас. Благодаря ти още веднъж. И наистина просто ми стана любопитно дали имаш някаква допълнителна информация за Шенген. Затова отправих този въпрос. Искам да кажа, нали, да не се обръща внимание, няма никакво значение това, че Европейската комисия призовала за 568 път или че Европейският парламент е приел 749-я си призив България и Румъния. Да, точно така. Това се решава от съвета. Не, защото имаше и то единодушно. Точно така, да. Аз си спомням как тук припадахме по речта на Урсула фон дер Лайен, извинявам се за израза, която каза България и Румъния са част от Шенген преди да влезем по въздух и море. Да. И тогава всички казахме, ето Урсула каза, ние влизаме в Шенген, да, ама то това няма никакво значение, какво казват там. Точно. Защото единодушно решение се взима на едно друго място и чакаме Австрия. Така ще завърша с това, което ти ни подаде като информация последна. Да. Благодаря ти още веднъж за отделеното време. Да. Кореспондентът на Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов, в ефир.